Всичко е перфектно. Nico, Wellner. Hallo. Ich bin der Lothar. Lothar, hallo Lothar. Mein Name ist Ilarion. Ilko. Ilko, ja. Also wir haben alles. Ja. Wie lange Sie wohnen hier in Karawan? Ich 4 Monate. 4 Monate. 4 седмици. 3 Monate. Dieses Jahr 3 Monate. 3 monati. 3 месеца живеят в караваните и обикалят навсякъде. Aber wir waren überall. Wir waren Perla, wir waren in Kraimorie. Also Да, били са на Перла, Крайморие, навсякъде, където харесват. Perfekt. Перфект, ja. Frei wohnen. Frei. Свободен живот. Отиваш където искаш. Точно както съм и аз. Обичам. Само да искам да ви покажа. Може ли? Да. Само искам да ви покажа вътре в колата. Това е микроволнова най-вероятно. Това е хладилник. Вижте само органайзера. Немска система. За това обичам аз Германия. Ето за това. Ето работи. 5 кВт ток. Батерии. Значи може да се живееш абсолютно автономно където и да е. Това е направо върха. Добре. Бъдете живи и здрави. Радвам се, че се запознахме. Всичко хубаво. Лека вечер. Да, и на вас. Добре, на мен също. Живи и здрави бъдете. Чао. Да, чакам. Стоп видео, добре.